можем да си представим как преди няколко хиляди години една голяма божествена ръка сграбчва земята край река Луда Камчия и внимателно, но сигурно движение оформя чудните скали, така тихо издигащи се днес на 20, 30, 50 метра над водата. Великолепието им не е единственото, поради което още траките създават светилища и селища в района на община Дългопол. Трояшкият скален манастир е пример за вековната устойчивост и препредаване от една култура на друга. От една религиозна традиция на следващата, в перфектен унисон с пасторалната природа и пещерните образования, чието отвори към света действат и като отвори към вътрешният свят на човека. Спокойствието на заобикалящата я природа се пренася и в градските условия и забележителности на община Дългопол. Часовниковата кула, гранчарската работилница в Аспарухово и мирисът на прясна глина, гладките води на язовир Цонево сякаш отмерват времето по различен начин и ни връщат по-близо до мира на духа.